Здравейте! Ако сте един от българските инвеститори, които участваха в масовата приватизация в средата на 90-те години и получиха 25 000 инвестиционни бона от държавата под формата на бонова книжка, но от тогава насам не сте се интересували от нея, забравили сте или въобще не сте се възползвали от предимствата, които тя ви дава, инвестиционен посредник Каро предоставя на вашето внимание 6 лесни стъпки, чрез които да извлечете максимум полза от нея. Стъпка номер 1. Проверете в кой приватизационен фонд сте инвестирали. Много от вас може би си спомнят формата на бонните книжки, те се разбира се в книжен формат и на първите страници беше записано количеството инвестиционни бонове, които вие сте получили, в масовия случай те бяха 25 000, нейната равностойност, 25 000 инвестиционни бона в лева бяха 25 000 лева, след деноминацията 25 лева и в какво точно те са инвестирали. В большинството от случаи българите инвестираха в приватизационни фондове, които чрез набрания бонов капитал, заедно с парични средства, придобиха немалка част от раздържавените активи. В днешно време вашите инвестиционни бонове са се трансформирали в безналични акции, които се съхраняват в електронен формат от институция, наречен Централен депозитар. А приватизационните фондове се трансформираха в холдингови дружества, които биват публични, непублични или вече ликвидирани. Така че е абсолютно наложително, преди да правите каквото и да е било с вашата бонова книжка, да проверите колко точно акции имате, т.е. колко точно акции към момента стоят за вашите 25 000 инвестиционни бона и коя холдингова компания стои зад приватизационния фонд, в който сте вложили вашите инвестиционни бонове. Как да направите това? На първо място трябва да отидете лично до офиса на НАП с вашата лична карта и да си извадите така наречения PIN код. Процедурата отнема един. След като си извадите този PIN код, трябва да посетите уебсайта на Централен депозитар, където има специална секция, която ви дава възможност да проверите наличността от акции, която имате и дружеството, в което те са инвестирани. Разбира се, това същото може да го направите и ако притежавате квалифициран електронен подпис. Отвеждат ви към страницата на Националната агенция за приходите, където трябва да въведете вашето ЕГН и получения PIN код. След като натиснете продължи, ще бъдете отведени към електронен прозорец, където най-сетне ще разберете броя акции, които имате и в кое дружество те са инвестирани. Благодарим ви за вниманието. Ако имате допълнителни въпроси, може да се свържете с нас на телефона, който виждате на екрана си или да ни пишете на двата имейла.